Атиос. Здравейте, аз съм Накс и днес в моят сървър с Пликатор ще оцеляваме на Майнкрафт. Ето ни в сърцето. Виждам те, Пликатори. Ти тук ли си? Да. Ела към къщата. Окей. Аз с скин ли съм? Не, ти си... Да, верно, че аз не си служих скин. Да, тук сме в плотата, която си построи. Също това е мап, в който ще оцеляваме в този мап. Имаме голема поредица вътре. Тук има ли някакви неща, човек? Има? Чест. Ети чест. Чест. Опа, извинявай, исках да отворя честа. Не го отваряш луто. Добре. За мене. Отдолу има храна. Аз ще взема храна. Вземах си 4 супи. Тук има 2 легла. Ти си ги направиш сигурно, или да си пех така тук в мапа. Нещо, кирка, нещо. Аз нямам нищо, само един дъч. Имам една дървена кирка, ако искаш. Да, ми. Чакай, че без да искам щупих нещо с нея. Ето. Аз приемам 2 картини. Аз си взема 3 супички. Аз приемам 2 картини. Аз си взех 18 картофа. 18 картофа. Няма картофи, какво е? Това какво? Това е хляб, бе. И си взех 20. И си взех 20 пържоли и 5 ябълки. Да ходим налево нагоре. Къде, бе? Се объркам. Да, чакай се. Ти спиш дигнати крака. Не бе си. Бе, гаси. Легнах. И аз. Станахме. И сега ходим да търсим пълни имуни. Тук има ли нещо друго в този мап? Има една кожна броня. Не бе, да викам дали има някакви други къщи тук нещо. Има една полицейска станция. Къде? Ела сам. Какво е това, бе? Това е мина. Аре да влизам в мината. Що не ми дава да влезам в мината? Тук си. Има 2 айрана. Така, то си има да си слизаш. Направили са го хората. Има тук малко кол. Сега ще го направя. Тук има още айран. Да, видях емералд. Тук гледай какво има. Аз нямам кирка. Аз мога да... Аз имам ли дърво? Аз нямам дърво в мене. Да, ще ходя да взема, ти изкопай тук нещо и направи ми на мен една айран кинка. Една кирка, айран кирка за мен и за тебе. Трябва ми камена кирка за айран. Тук има айрана. Добре, ще донесе са. Аз ще донесе са. Аз имам едно камъче. Добре, взимай камни. Бе, ще направим едни камни. Не след това. Айде. Аз нося дърво. Не си качвай, ти стой долу и събирай. Той беше чакал да се изгубва, нека чакай ме. Чакай ме. Взех 4 необработени дърва. Стига толкова. Идвам. Изключи си чудовищата, бе. Значи съм се припознал. Да. Айде, идвай тук, има емералд, бе. Внимай да не се изгориш. Споко. Лека в емералд. Да, верно има емералд, има и въглища. Ще трябва да вземем малко въглища, за да направим за там. Но това няма повече, това е мина, това е цялата мина. Да, знам. Но малка май. И тук има повечето са табелки, повечето има табелки. Да, и аз гледам, че има някакви табелки. Тип Г. Тук има съндък. Часовник. Едно необработено дърво, направи workbench. Аз вече тук го също направи един workbench. Айде ти.
Чак. Аз сега ще ти дам камък. Чакай да обработи. Ето един workbench имам. Чакай, ти дам камък. Ето, чакай, стой да сложа workbench. Ето. Напри пръчки, ето камък. Дай. Ето, аз ще направя кирки. Чакай, трябва ми още малко такова. Марфо. Дай ми още камък ми трябва, човек. Ето е една кирка. Не бе. Чакай, направих. Ето. Готово. Ето, аз ще дам една кирка. Ма ти си имаш кирка, бе! Това е дървено! Не става за айрон. Ето, тук ти. Взех. Ей, крадец. Я не ми кради, той там си е моя айрон. Аз стоя на другия айрон. Той е горе, дето е. Да. Той е моя точно. Там ще изгори. Бързо взимай го откъдето е. Аз стоям да вземам това горе. Тук, той е ли? Ето, аз тук имам взимам айрон. Само 2 айрон, баси. Чакай да видим при мен. Ау! Извинявай, те удариха. Не бе, аз ударих лавата. Спрели. И при мен има 2. Шибана. Ми вземи ги стана 4. Махай се бе, лавал. Ой, има 3. При мен беха 2. Аз съм си с цвета. При мен има 4. Тук са трябва. Чакай да ходя на въглищата. Давай, взимай това. Колко има толкова. Аз тук ще взема малко въглища имаше. Къде са въглищата, бе? У мен са. Ара направи факли. Какво чакаш? Не, дай ми ги. Дай ми ги, бе. Какво въглищата, бе? Извинявай, бе. Дай си ми пръчките, бе. Въглищата. Да. 2 ли са? Колко са? 5. Браво, ще мога да направя нещо. Чакай да направя пръчки. Ето де. Къде са това? Аз хубаво полицейската станция. Ще разкопая емералда. Ето. Готово направих. Има още зад емералда. Аз съм направил тук 16 факли, ще сложа на факла. Пати, за то емералд айрон кирка ли трябва, бе? Гаси, бе! Баси! Не чупи го, бе! Чакай, ти ми пречиш. Стой. Ма това отзад какво е, бе? Още мина, чакай, аз тук имам са. Тук е. Какво, бе? Аз ще осветлявам. Има айрон за магазин. Аз ще осветлявам тук, има много айрони. Има и много въглища. Аз ще осветлявам. Осветявам? Да. Останаха ми 7 факлички. Оп! И тук! Много са големи тези тунели, бе. Аз колко по осветлението, дето съм направил, ще има много айрон и злато! Злато ли намери? Да. За него ни трябва айрон кирка. Нищо, ние ще направим айрон. Имаме печки. Вземах още въглища. Браво, аз не останах само се напаква. Идвам тук това да направя още. Я ти ходи и намери 2 стака дърво. 2 стака? Да, за да имаме много, че няма смисъл да направим 5-6 епизода да се минат. Тук има и нагоре. Тази мина ще ни отнеме 30 епизода сигурно целия сезон. Да, изпълнявам бацата. Много е голяма тази минич. Аз идвам тук към тебе. Аз ще взема. Тук даже и вода има. Аз как да се върна, той е бродекова вода. Не бе. Това е другото надолу. Аз поне съм осветлил и сега знам на къде. Ето стигнах до емералда. Ти качвам нагоре. Ходи. Не е тук, бе. Къде си, бе? Край, загубих се. Край, аз имам от теб. Не, бе. Видях, бе. Споко. Ето ме. Набери дърво, аз ще съм такова да взема да остана някои неща вкъщи. Да може да имам по-силно. Да, ще дам и айрон. Да, дай всичко, което имаш, за да може да си допълним още, защото долу много айрон, злато. Много да го слизам това. Дай ми. Не, бе, елай го остави в честа. Остави го в честа, че много време ще направя. Някой време стана клип вече. 9:50. И така, хора, това беше нашия първи епизод на Minecraft.
оцеляване, survival оцеляване. Ще се видим в следващия епизод. Довижда от мен Макс и от Пликатор. Довиждане. Чао.